Но ние сме свикнали в нашия свят, че американците са най-щастливи, защото имат най-много пари. But we expect that the Americans are most happiest people in the world because they have a lot of money. That is debatable. По това вече можем да дискутираме. Because financial comfort is not necessarily an element of happiness. Защото финансовия комфорт или финансовото благополучие не винаги е такава достатъчно, за да бъдем щастливи. And here we are talking about abundance. И ние тук говорим за изобилие. Abundance is not necessarily equivalent to more money or more comforts. И изобилието не винаги е еквивалент на повече пари или на повече финансов комфорт. Abundance is a feeling, is a vibration, it's the way we feel about life. Изобилието е всъщност чувство, вибрация, начина по който ние се усещаме живота си. We feel that we have plenty. Ние чувстваме, че имаме много, изобилно. But not only in physical possessions, plenty in health, in relationships, in good luck, in many things. Имаме изобилие в своето здраве, в отношенията си, в щастието си дори. В много така неща се изразява изобилието. So, abundance and prosperity or wealth are not the same. И изобилието, благополучието и така добруването не са едно и също. But if we reach to experience the feeling of abundance, но ако достигнем до това да се чувстваме изобилни, then through the law of attraction, тогава чрез закона на привличането, we attract towards us that which we experience within. Ние всъщност привличаме това, което изпитваме вътрешно. Either we attract, в другия случай ние всъщност привличаме, so we use the law of attraction, защото използваме така или иначе закона на привличането, or we create, which we use the law of creation. Използваме закона за създаването, защото ние също сме едни творци, ние сме създатели. So whichever way you see it, така че без значение от каква гледна точка го either дали говорим за привличане или за създаване, it has to come first from within. Трябва всъщност първо да дойде от нас, извора да бъде в нас. So the secret formula is a very simple formula. Тайната формула е всъщност и много проста формула. It's how to eliminate all those things which work as obstacles. Как всъщност да преодолеем всички тези неща, които ние наричаме препятствия, towards abundance, които ни пречат да достигнем изобилието. And then what we need to do to reprogram ourselves. И след това какво ние трябва да направим, за да препрограмираме себе си towards manifesting inner and outer abundance. За да можем да имаме, да привлечем и всъщност да притежаваме и вътрешното и външното изобилие.